са неприемливи за мене. Стой, брат! Отврат, да, така, всички казват, че е отврат. Леле, мале! И сега директно се полита надолу ли? Rest in peace! Е, але, брат, не бе! Кой ме засече да го... Факам и да го факам. Някой ме бутна баси здравото. Седмо място. То пич отлетя. Bye bye, my friends. Кой е това? Някой от тия деца зад мен. Браво е, пичове. И бас якото. Ууу, ще пада на игрището! Добре, горе-долу добро приземяване. Опа, не много добро. Четвърто място, при това, че ме бутнаха брутално от началото, не е зле. О, влизаме в тунела! В момента, ако знаме на къде карам... Пичове! Ей, това е мега тунела, дето ви говорех. И ви го показах. Стана катастрофа! Леле, това какво е? Крадеца като моето зенторно. Брат. Добре. Третото място за сега е добро. Не се оплаквам при това, че бях на последно. Тук монстъра си показва скила и отива на първата позиция. Сега, възможност за мене... Оу, чекпоинтовете свършват. Не, брат ми! Брат ми, зад мен стой! А така. Йело! Втора позиция! Няма да успя обаче да измъкна първата, за жалост. Монстъра е твърда напред. Абе, тук има описта, бе. Васе, кажи ме мен. С GTA ще... не знам какво ще грабя с GTA, може нищо. Може да е only GTA. И може скрап механик, най-накрая имаме! Леле, ужас, тука малко се бумнах аз. Абе, какво става, това не трябва ли да е финиша? Не? Ехе, второто място направо ми е супер! При това, че започнах на последно място направо, ева! Скачаме от дупката! Фак, тука ще падна лошо. Казах ви, че ще падна лошо и паднах лошо. Фак! Имам възможност! Монстъре! Брат, пред мен си! Ах, дано! Тука някъде да те сренда някое такова! Да станеш на сол, брат! Ей, не можеш, бе! Каз, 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 каз! Ето го, бе! Той е пред мен, бе! Не мога да го настигна, бе! Ужас! Прескочи го! Е, няма монстър, е бро. За жалост не успях в първа позиция, но втора не е никак зле. Нали сме го? Давай си чекпоинта. Оу, не, не сме го играли май. Аз имам 69 сила. Знаме хазарта, ти имаш 69 живот. Ей! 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 Фак! Ужас! Об
Отново съм прецакан. Брат, ще ти взема от буста. Сори, мотори, ама трябва да те прецакам. Их, не мога, бе. А, добре, той пич отлетя сам. Първа позиция, защото съм най-отзад. Осма, девета. Леле. Последно място, не. Не, не съм на последно, но съм на седмо. Това е по-зле. Охо. Тука и с тия тръби май някой ще загине. Ти си футболни топки, бе. Някой е ритна. Добре, влизам в този тунел, за да взема от буста. Добре, брат, ти си вън от играта. Попитам се да го настигна. Пето място. Добре, отново си. Виждам. Е. Четвърто. Ти изпусна чекпоинта ли, бе? Ха-ха! Крадец! Трето място. О! Второ място! Лаза! Завръщането е епично! Остават! Само че два чекпоинта остават до финиша! Yes, motherfuckers! Второ място! Искам си го! Това ще бъде епично, ако съм отново на второ място, защото видях какво стана в началото и на двете състезания. Леле, тук малко се оплескаха нещата, но няма значение, второто място е мое! Пича с моторчето. Сега ще му спукам главичката. Така. Дай са два такива. Кау! Е! What? Къде ме прати, ме живот? Живот, защо ме изпрати на майната си, бе? Не бе, какво става, бе? Защо? Защо излитам? А, защо излитам, бе? Ужас! Ах, това душа няма. Леле, тука съм на майна. Монстаре! Брат! На последно място съм! О май гад! Край. Тука no chance просто. Тука нямам никакъв шанс. Дали обаче нямам? Сега ще видиме. Всъщност имам. С тия стики бомб с ръка. Уоу, райт! Оу май гад. Тука... Оу... Тука всички се прецакахме. Тука няма никой да успее. Особено пък монстъра, брат! Монстъре! Е, стига де! Те само са наредили бомбички, брат. Тука няма... Тука няма шанс. Гледайте, те само се взривяват. Какво да направя?
Pičuje. Направих го! Взех го! Ох, майната ти тъпо състезание! Видях пътя! Тук как се изложих? Пето място. Ужас! Не видях пътя! Пак си ми ти майс! Убих го! Хо-хо! Така. Добре, кажете ми в какво се удрям! Кажете ми в какво се удрям! Юбомт! Топично право го разкъсаха, бе! Нямам душичка. Милото. Свършиха ми Proximity Mine същата. Ааа, брат, защо бе? I believe I can fly. То даже е по-зле. Абе, гледайте пак, ми скача кола. Мале, тук има дупчета. Ghost Hunter ще бъдем днеска. Монстър е, брат, поне не ми пречи, плиз. Yes, бе! И тука нямаше как, тука трябваше да се бутна просто. Така. Добре, топ път си го взех. Трето място! Оу ея, оу ея! Обърни, бе! Трето място съм супер доволен. Бисерал е на първо. Спирачка! Абе тука тази спирачка не работи! Кво да направя? Кво да направя? Крадеца ме изпревари, само че той е още на първата обиколка. Даже и той изхвърча. Тук няма човек, който да не изхвърчал. Това е... най-тъпото за войче. Тук преди ги наредих бобичките и направо един човек го разкъртих. Бачково. Ааа, ще ви кажа аз едно бачково на вас. Абе, тук ако минем отстрани няма да ни хване това, обаче аз защо минавам, защото съм идиот. Ен! Тук трябва да финишайна. Ох, това е три обиколки! Ааа! Някой седи ме стреля мазно. Леле, моля ти се, този път не изхвърчавай кола. Моля ти се. Добре. За първи път не изхвърчах. Так ми имам шанс за по-предна позиция. Кой ще кажете? Рект монстър! Рект монстър! Рект монстър! Тук се спрях много гадно. Тук със спейса го взимам това. Така, още с засилката. Не, монстър е, плиз, брат! Плиз, абе, мръдни ме, тюфлек!
не ми пука гумите, браве! Ужас! Скоро ще се това да се съмна, брат, няма никакъв проблем. Ай, спри, бе!